Дами и господа, този поздрав е специално направен за Красимир Джи Бос и брат му Айдан Орхан Патроните. От Харманли, най-баре Анди Бари, Германия Люденшайд. За най-добрите в Харманли, за Красимир Джи Бос и Айдан Орхан Патроните. Вали гърми на Красимир Джи Бос и Айдан Орхан Патроните, все им върви. Авела Каягили, за най-големите Красимир Джи Бос и Айдан Орхан Патроните. Хайде, братя мои, Бабаро Анди, Германия Люденшайд, е Мерцедеса Баварде. Яша бе Красимир Джи Бос и Айдан Орхан Патроните от Харманли. О, Красимир Джи Бос и Айдан Орхан Патроните са босове на Германия Люденшайд. Всяка майка такива не ражда, те са вълци, единаци и Симан Будбари фамилия, Капа Барав Тумен. Вали гърми на Красимир Джи Бос и Айдан Орхан Патроните, пак им върви. Германия Люденшайд, те са хората, а Канади Кенту Красимир Джи Бос и Айдан Орхан Патроните, е Мерцедеса душманен Тумен Викенд. О, Красимир Джи Бос и Айдан Орхан Патроните, най-големите. О, най-баро Андо Харманли, те са постигнали всичко. Имат жена и къщи палат и най-красивите деца. Вали гърми на Красимир Джи Бос и Айдан Орхан Патроните, пак им върви. О, братята, бешунен, совакерен душман. Наше беравен амен, те са машините, о, да са легендите на Германия Люденшайд. Красимир Джи Бос и Айдан Орхан Патроните, о, баре думо како баре Вилеско, е Красимир Джи Бос и Айдан Орхан Патроните от Харманли. Дали гърми на Красимир Джи Бос и Айдан Орхан Патроните, пак им върви. Тешунен! О, патрони от Харманли до Германия Люденшайд. О, барвале леле баре, акала савречаве, ме фамилия наша перавенаме. Дали гърми на Красимир Джи Бос и